Има стрим. Що па да няма? Наистина. Чакаме и сега да се наберат едни 114 човека. 115, нека бъде. Това да е по-кръгно. Това да отворя интро. Не. Добре. Сега колкото човека има, толкова. Да кажем, че вече имаме нов партньор за следващите 6 месеца и тук е нещо, което да речем поне за мен е важно, защото са продукти, които аз ползвам. В случая Nitro Tiger представяме нов продукт, който се казва Ultimate Focus и изцяло покриващ нуждите на мен и на Китон. При него, заради неговата разсеяност, при мен заради огромната преумора, даже сега съм изключително адекватен пример, защото последните 2 седмици съм и някакъв невероятен врагал. Даже сега уикенда сума-сумарно съм спал около 4-5 часа. Който е ползвал pre-workout бустери, би трябвало да знае за какво говоря. Отново на Nitro Tiger. Аз ползвам от доста дълго време бета-аланина и цитрулина. Затова пък имам и сравнение как ми влияе този продукт, който сега ще представиме. Сега би трябвало Кито да го покаже. Да покажа страничката, нали? Да. Само мини на компютър едно, където трябва да има OBS. Чакай да проверим за сега случай. Та отново казвам, който ползвал pre-workout бустери, знае за какво става дума. Това са онези симпатични некофинови субстанции, които получаваш леки мръвучкания и сърбеж на ушите, но които така повишават твоето ниво на фокус. Нещо, което ни е доста необходимо. Ето сега Кит ще ви покажа и продукта, който в момента е с 50% намаление на страницата на Nitro Tiger, която е пинната в Twitch в този един момент. А след малко ще бъде пинната и в YouTube. Това има и бая промоции, които могат да се разгледат. Така, като цяло Nitro Tiger стават наш партньор. Също така партньор и на Dota Masters България. И вероятно, когато вече ви обявиме финалната дата на гранд събитието, там ще има и техен щанд, че може да бъдете консултирани на място, но тъй като има много време до тогава, вие трябва да бъдете фокусирани също както и ние. Е хубаво да се запознаете с продукта на Outlast Ultimate Focus Forma. А от нашия екип, аз съм човека, който го взима вече от около, колко ще стана, 10 дни ли? Ами нещо такова. Нещо такова. Кито сега ще го се втосва с дотата. Аз сега ще си го пробвам и ще видим как ще ми въздейства. Кой... Слаша, ако иска. Стива, ако иска. Ето Слаша, под... да, става. Ти взима ли си прелъка от бустери някакви? Взимал съм, да. Ама по-скоро кофеин. Така ли? Да. Да, ами гледай сега, тъсно тези, които аз ползвам от Nitro Tiger от доста време насам, особено пък когато съм в някакви по-тренировъчни режими и така. Изцяло изключват, много да има Владислав. Изцяло изключват таурините, кофеините и така нататък. И точно това на мен много ми харесва. Ето сега Кито може да поизчете малко от самата страница неща, защото може би не всеки, който ни гледа, вижда. Трябва да и за незрящите хора да кажа. И за баскетбол съответно става. Меко казвам, да. Особено ако, да речем, отиваш да играеш баскет, както аз преди правих след тежък работен ден в 10 вечерта, мисля, че точно това ти е необходимо, да. Ето ги съставките. Ще ти даде няколко часа приятен тонус. Без да те кикне подобно на късо двойно италианско кафе или на енергийните напитки. Саките, може да се върнем на текста и да поизчетеме нещата. Ти ли си? Тук има обща информация. Ако искаш, прочети. Ами добре, аз ще кажа кои неща на мен ми направиха впечатление. Не, това ми е... Това ми е важно. Всъщност, подобрява фокус и концентрацията. Това заради което започнахме разговор с нашите пети от Nitro Tiger. Това ще го има по-късно повторно, да. Поздрави на Пепи и на Джонката, ако гледат. Тъй като няма по-подходящ продукт за Кито, мен ако питате. Особено сега в Dota, който да ми звъни някак да го отразя в този един момент.
От Индия обаждането. А, да знаете, Карим Бамбани тази вечер има голям концерт в зала България от 19 часа с Пионер, че е доста голямо събитие. Който иска и има възможност да отиде, мои приятели ще ходят, за да освиркат Калин Бамбани. И да това можах да организирам аз от своя страна. И да ръкопляскат на всички останали. И да, да. Някаква боровинка ли е това? Вкусът е много приятен, тръпчив, също така и сладко. Може ще си взема чашка. На мен ми харесва и само искам да ви кажа, аз като човек взимал доста протеини, това, което Пепи от... Тук имаш... Домати за замеряне, не знам дали ще раздава. Това, което Пепи ми се смее от Nitro Tiger е, че аз си поръчам от тях абсолютно неовкусен протеин. Аз не харесвам вкусените протеини. Аз пък обичам. И понеже не обичам сладко като цяло, ям много малко сладко. И ми идва тъмън. Те имат страхотни протеини, особено тази Dunk Off серия в момента, която имат. Аз от нея ползвам, а пък не съм в някакъв тренировъчен период или нещо подобно. По-скоро се опитвам да оцеля на безсъние и 20 от 24 часа работа. Е, всякито ще отида към протеина. Искате да видите протеина? Аз искам да го видя, да. Би трябвало и в двата чата да има коментари, а... В ютубския, между другото, че ли е за ютуб само нещо? Това не е тръгнал. Ами, добре. Интересно, я да видя нещо? Не, сега да видим. Не, не. Да, вече денеж бъде. Момент за техническа пауза. Да сменим един RTPM. Ето сега, благодарение на концентрацията, която получавам от продукта, с изключителна лекота ще реагирам на много страшни технически проблем. Ще направим ето така и така. Може да започне пайп и даваш всякакви бариери. И изчава да дава. И би трябвало да тръгне и в YouTube. Добре, да речем всичко, което съм говорил до момента за продукта, ще бъде качено допълнително, така или иначе. Но пък в Twitch сме гърмеш. Я се върни на OBS. Върни с на OBS. Цъкори си ли са? Не, как? В принцип, как работи, виж, то всъщност карате. Ами да, има нужда от някакъв апдейт. Добре, това ще го правя след малко в движение, сега в момента няма как. Така. В момента има страхотни отстъпки в Nitro Tiger, всъщност затова и не говорим само за този продукт, ми насочваме вниманието въобще към тях. И тук спазваме с Кито нашата линия, рекламираме някакви неща, които сме склонни да ползваме и които знаем какво представляват. Нещо, което сме видяли само на картинка и сме получили две изречения за него по имейл. Се надяваме така да бъде винаги при нас. Да рекламираме неща, които употребяваме и под някаква форма можем да защитим. Така че да, Nitro Tiger стават наш партньор. Ще напомним по-късно отново за това нещо и ще пускаме линкчета, от които да разглеждате продукти, които рекламираме сега. С ясно съзнание рекламирам Ultimate Focus Forum, който Китодар ще пробва след малко. Сега ще го експериментирам. Хората не трябва да очакват някакъв невероятен мигновен ефект след 5 минути. Това не са някакви тежки химии в случая. Иновативна, ноотропна форма. Подобрява фокус и концентрацията, осигуряемостта на яснота, подпомага паметта и обработката на информация, насърчава когнитивната гъвкавост, ускорява реакцията, повишава работоспособността и адаптивността, намалява умората и напрежението, устойчива енергия без краш ефект, печели войната с мозъчната мъгла, brain fog, благоприятства здравето на нервната система, осигурява както непосредствен, така и дълготраен ефект, слутин и зеаксантин за добро зрение. Това не знам. Някои хора може да са взимали зеаксантин на таблетки отделно. Приятен преди години имаше. Вкусено с тебе.
продуктът е одобрен от БАБХ и не съдържа вредни или забранени вещества. Виж какво пише Борисов. Ако се чудите как да стане 30 лева, Grandmaster, Hoodwing, тотата точно, Southlast Nutrition Ultimate Focus формула съм го постигал. Е, това е. Борисов знае. Ето го и там, че дойде. Ето го и тази гледна точка. Това, което ви казваме, да, знаем, Данчо, но благодарение пък на Ultimate Focus може да издържа и на жегата. Като цяло ще насочваме вниманието ви към продуктите на Nitro Tiger от до. Да, доста категорично в момента ще имаме кампания за Ultimate Focus, но вярвам, че те първо ще представяме и други продукти и ще тестваме от тях. Аз не случайно ви казах по отношение на протеините какво мнение имам за Nitro Tiger. Аз си взимам само от тях нещата, на които съм. Като се почна... Те не са малко, никак, да. Даже мога да ви кажа, че имах страхотен проблем след едно лечение. Някои хора в стрима знаят, че имах тежко лечение преди време. Взимах MSN заради проблеми, които имах с крайниците и с лимфите и ми помогна много. Доста повече от тежки химии, които иначе ми се изписваха. Само да кажа, че под 18 не става. Трябва да си над. Значи аз няма мога. Значи Данчо няма да може да го пробва. Ма нищо. Току-що влезе и Калин Бамбани. Аз гледах и излезе, който може би вече тръгна към зала България да избухва с неговия фагот. Това исках да видим, защото това си го прочетах. Така, Ultimate Focus формула ви обогатява с нутриенти, есенциални за менталното здраве, като омега-3 мастни киселини, екстракт от бакопа мониери, за по-добра памет, екстракти от родиола, розея и сибирски женщин за повишена адаптивност и устойчивост на стрес. Екстрактът от гинко биола подобрява притока на кръв към мозъка и подобрява когнитивната функция, като поддържа лови остър и фокусиран, когато това е най-важно. Махни единия ретин пилинг отгоре. Вижте са два. Махни единия. Направо го копирай. Не, не. А, така. Това е, това е, това е, това е. Само да е окей. И да ни дали стане без апдейт. Yes. Айде, не е накрая. Не е лошо. Може да. Крени ти кога си на концерт? 7. А след това ще се върнеш ли за... 8. 22 примерно. Зависи дали ще има автор или не. Разбрахте ли? Да. Разбрахте ли с Милчо? Да. Браво. Ето сега да речеме, ако сега Калин... Ако сега Калин пробва Ultimate Focus-а, според мен повече няма да подлизва на второ време. И ще дойде после така. Чуя много добро, уникално. Да знаете, ако тази вечер Калин не подлизва на второ време, както прави обичайно, с фаготят, най-вероятно е на Ultimate Focus. Също е важно да отбележим, че мисля, че повечето продукти на Outlast в момента са с до 50% намаление. Така си спомням, че Пепи ни каза. Ето тук е минус 50, минус 50. Така че поразгледайте сайт. За разлика от повечето подобни pre-workout бустери, които са силно кофеинови и... Да. Знаете какъв ефект имат енергийните напитки, когато се прекалява с тях, особено хора, които тренират. И не говорим само за високото съдържание на таурини и така нататък. Да речем, че ето тук не ви застрашават инсулти. Мен това ме радва. Ето кой води, чакай, не мога да се вият ръчички. Това между трябва да се така само с ръчички. Я съм с ръчички. Здравейте на всички! Ето. Аз съм по-умен, по-концентриран, по-фокусиран. Погали се право, да може да ни... Може да ни... Сега, Ивайло, общото, че те посвършваха вече местата, ама за всеки случай влез... Сега показвам.
и на Ивайло Колев, и на Металчето.